Здравейте, приятели, аз съм Дагимър БГ и днес ще играем на Asphalt 8 и нека да започваме да търсим мултиплеер. Други коли за отключване, но аз за жалост нямам толкова пари. Сега само ще изчакаме да намери лоби или стая, в която да джойнем. Намерихме. Найс. Искам на Барселона с трибиколки. Ще играем на Elimination в Дубай. Ще върна само 4 човека. Няма един иска да тя иска. Сик. Наливна. И то слепна. Ако то слепни, ще игра синглплеера. Още някакъв чойна. Още един. Ще един. Ще се опитам в този епизод поне да направя 3 състезания. Колко стане дълъг клипа ще стане. Почваме. Ще пусна малко аудиото да се чува и толкова все пак в клипа. Като ако направя трите състезания, целта ще ми е да върша най-много до топ 3. Както знаете, заради уинстрика, който винаги го губя на едно или първото или второто състезание. Аз мисля на второто и третото, на първото не е възможно. Чакаме. Видите колко бавно ми е заредил, защото то веднага ми пусна. Може на магистралата и също питам да застигна този пред мен, който даже име не си написал. Оставаме трети, четвърти. Как му скочи на главата. И защо дрифтка, значи не мога. Ме е много чудното. Аз мога, но ми е много малко пространство. Но си отръбус на нитрото и веднага свърши. Не! То се заби. Някъде, но още първата обиколка не е минала. Поне съм на трета позиция.
Ще се опитам поне да застигна втория. А той се гони обаче с първия, колкото преди успях да видя. Ще сме готови с първото състезание. И сега ме настига четвъртия, което не е хубаво. Не, път няма да направя грешката. И за сега що горе е добре. Събирам поли да си купя следващата кола, за да сме вече малко по-бързи. И финишираме трети. И направо хора ще се видим и като започна следващата игра. До след малко. И сега хора, ето ни обратно. Сега в момента търся стая и намерихме. Ето още хора се събират. Сме почти същата бройка, ще съм различен. Летна. Мисля, че се чака поне да бъдем 4 човека. Ай, и то е летно. Може някакъв пак джупна. Еми, филма се стартването на този рейс, ще намерим още един. Но проблема ми, че този клип ще стане много дълъг. И така. Еми ще играем явно синглплеер. Към ефекти. Значи, като сте ефектирани, имате безкрайно нитро. Нали смисъл, като далите някой, той също ще е ефектиран. Но аз не мога да разбера целта каква е. Ние всички да станем ефектирани или ние ще да завършим. Само това не мога да разбера. Чакайте много скоро епизод на Minecraft Survival. И така. Чакам да заради синглплеера. Ето. На Исландия. Сигурно ще направя само този рейс и това ще бъде за
епизода. Ох, айде, он дали инфектира. Аз ще се опитам колко да се може да не ме инфектират. Ти. И обаче играта започна да ми лагва. Ще се опитаме да настигнем или скоро да изпреваря първия. Обаче големия лак не ми... Ой, еми, аз ставам първи. Ой, ой, моля. Охо. Те навсякъде са инфектирани, бе. Това не е добре. Като се блъснете обаче, вашата, нали, се едно инфекцията ви се премахва. Е хубаво, че са го направили. Ето ти ще имат безкрайно нито това не е чисто. И сега на стартовата права изпреварваме и първия, и в момента ние ставаме първи и печелим инфекцията. И към дай някакъв achievement. Еми, хора, това мисля да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Събскрайбвайте, лайквайте, ако искате повече. Абонирайте се и чао!